Тук до мен вече е Цвети Радойчева. Цвети, здравей! Здравейте! Със страхотно настроение идвам от сцената. Беше невероятно вълнуващо. Екзалтирана публика, всички са в настроение, всички са усмихнати, всички са изобщо на 6. Е страхотно! Коя е песента, която представи? Песента се казва Изчезни. Тя е по моя музика. Текстът е на Петър Москов, аранжиментът е на Алекс Нушев. Едно изключително въздействащо парче с силен, стойностен текст. Песен, която съм сигурна, че ще остане във времето. И мисля, че много от моите колеги трябва да правят и такива песни, не само много комерциални, но и такива, които наистина имат стойности, които по някакъв начин ще остават своята следа в българската музика. Ти самата посланието, което искаш да отправиш чрез тази песен на хората, които те видяха тази вечер. Да, ще бъде посветена тази песен именно на жените, които са пострадали от домашно насилие. Искам да я посвети на тях. Нека тя да стане лична изповед на много от тях, да припознаят себе си в нея и слушайки я, така да им въздейства, че да се почувстват много по-силни и наистина, ако имат такъв някакъв проблем в своя живот, било то домашно насилие, каквото и да било насилие, физическо или психическо, просто да се изправят и гордо да кажат: изчезни, бях до тук, стоп, аз съм силна. Това е моето послание, да бъдем силни. С какви очаквания си след тази вечешното ти представене? Аз направих какво трябва на сцената, бях себе си, дах душата си, сърцето си, така че от тук нататък всичко е в други ръце, не е в мои. Добре, с три думи, с които можеш да опишеш BG Music Festival, сцената 2019. BG Music Festival – възможност, емоция и любов.